Драго ти на колко си години? Какво е да ще си пораснал толкова голям? Откри тази тайна. Ям манджа. Каква манджа? Такава с картофи, с чушки, такова нещо. Как се казва тази манджа? Знаеш? Кой те доведе днес тук? Пълни чушки. Мама! Мама, къде тя да помага да я видят? Тая мама. Значи пълнени чушки, така ли? С картофи? Не. А какво? Само с ориз. А само с ориз? А Да. картофите къде се слагат? Тя ги такова. Тя ги слага с картофи, а когато тата реши да направи с картофи, тогава мама пава. Аха, а татко ти ли готви или майка ти? Мама сутрин готви, татко се върне, той готви. Той почва да готви. Да. А колко изяждат това всичкото, което те и двамата сготвят? Всичко, всички продукти. Изяждате си? И сока го обичам. Всичко си изяждате, Да. така ли? Добре, ти какво ще ли изпълниш? За нова книжка. А остава ли ти време да четеш книжки? Можеш ли да четеш? Мога? Така ли? Я прочети тук какво пише. Можеш ли да прочетеш? Такова. Аз съм дойдел тук. Такова нещо. Добре. Айде, остави това по-нататък ще го направим. Искам сега една хубава сливка.